Здравейте хора, днес ще играем Майнкрафт и ще почнем чисто нова поредица, която сигурно ще има към 20 епизода. Сега ще създадем нов свят, който няма да има име за сега, докато не измислим. Ще добавим това да се вижда колко дни съм изиграл и координатите. Пускаме ги и сега, докато зареди, ще ви кажа, че няма да има видео само неделя, тогава няма да качвам. Другите дни ще има видеа, късно или рано. Ще видя, кога мога да снимам и да, така ще е. И ако искате видеа на стила Brainrot или като цяло на Roblox или Brawl Stars, пишете в коментарите да знам, че искате и да снимам на тях видеа. И да, сега като заради има план, първо ще запарем дърво и след това да построим луксозно имение. Ще се опитаме, но не се знае дали ще стане. Така, най-накрая зареди. Нека видим къде е. Този спаун не е много хубав, но все пак почваме оцеляно. Стига не толкова дърво, сега ще направим крафтинг тейбъл и ще си направим една кирка. Правим 12 пръчки и така ще ни остане повече дърво. Нека отидем за камък. Ще съберем 30 камък, да може да ми стигне за може би 2 печки и за инструменти. След което ще отидем да търсим овце, за да си направим легло и храна. И след това ще направим една стартър къща, която няма да е толкова като имение, но после ще направим много голяма къща с басейни и всичко и ще изглежда много яко. Само че трябва тогава да намерим материали, което ще е по-трудното от всичко. Сега крафваме един меч, една брадва и една кирка и една печка. И след това си ги нареждам както ми е удобно. И си качваме тези неща, които няма сега да ми трябват горе, за да имам повече място долу. И сега отиваме да търсим овце, крави и всичко възможно, което да ни даде храна. И да. В тази поредица ще се опитаме да убием Ендър дракона и всичко да го направим и да минем играта, но не знам доколко ще е възможно това.
И този път няма да играя без да снимам, защото да се знае какво се прави, да не си мислите, че читвам. И да. Сега трябва да намерим някакво място, на което да си направим стартър къща и всичко да е наред. Ще вземем... крава. През това време, нали, сега ще убия кравата. След това ще вземем и цветя да се боядисаме леглото, защото не искам да ми седи бяло. Ще вземем червено. И да, едно червено, мисля, че ще ми стигне за... ако не ми трябва за нещо друго. Намерихме една овца, гъбки и всичко. Сега ми трябват още 2 овце, които да са черни, или 3 бели овце, но не знам колко ще е лесно да ги намерим. Все пак едва намерихме една овца. И да. Тук намираме як бая, но в същото време тъп, който е това с блатото. И ще вземем едно синьо цвете, защото е по-хубаво. Сега ще вземем 3, да си имам повече. И ще продължим напред да търсим храна и място, където да си направим стартър къща. Малко прасе. Един съвет от мен, когато играете Майнкрафт, винаги си пазете материалите, не ги харчете сега за някакви декорации, които дори не ви помагат в къщата. И да, по-добре си ги пазете, след това може да ви потрябват за оръжия или за всякакви други неща, които могат да ви помогнат, а не за някакви честове, например, или такива. По-добре си ги пазете, да си имате за всеки случай, а не само да ги хабите, няма смисъл. Сива овца. Перфектно. И една бяла. Перфектно. Сега ще боядисаме вълната синя и така ще си направим легло, което ще е синьо и ще е много яко. Ето вече имаме синьо легло и само трябва да си намерим убежище, къде да живеем. Трябва да е на някаква полянка, според мен, защото съм свикнал на такива места да се правя къщи. Но каквото място да намерим, трябва да се направя къща, няма как. Сега ще потърсим още малко. Ще събера малко пясък да си направя прозорци за къщата. Ще ми трябва около 30 сигурно пясък за имението, което ще правя, обаче дано място, което избера да се направя първоначалната къща. Има много пясък, защото там пак може да съберем, но сега ще събера тук един стак някъде и ще се махна. И да, това ще е за сега. Стига толкова пясък, ще вземем тук малко тръсти. Така да си имаме тук малко. Така за всеки случай. Малко лагна играта. Почва да се стъмва. Трябва да си намерим място за къща и то много бързо. Да може да се направим. Не, че не може да спим просто така без къща, но по-хубаво ще изглежда.
да си изготвя храна, защото съм гладен. Обаче трябва да се направим един смолкър, да се готви по-бързо. След това ще направим една нормална, да си имаме за някакви материали, като намерим. Готово направих една нормална. И сега ще хапнем и ще трябва да продължим с нашето пътешествие. Да намерим къде да се заселим. И ще... Да. Сега сигурно ще пренощувам тук, защото става тъмно. Или някъде горе към този връх нататък. Ще видим сега. Май ще е някъде тук, защото трябва да убия тези животни за храна. И да. Легнахме да спим и минахме първия ден. Изиграните ни точно един. Накрая сега ще е светло, ще може да ходим навсякъде и няма да има чудовища, които да ни бият. Сега ще се опитам да се покатеря по този